Здравейте, фишинг маняци! Добре сме дошли на язовир Ивайловград. Датата е... Кой декември сме? 20 декември. И смятаме да направим най-накрая един истински джиг риболов. Не знам дали ще не се отдаде тази възможност да хванем някоя риба, обаче надежите са огромни. Ето го Теодоси. Къде без него, оправя си, вкарва си върицата, че е забравял от къщи да свърши тази работа. Та, точно пуснахме лодката. Даже ново място я пускаме, което до сега не сме пускали. Открихме си го сами, както се казва, по Google Maps. И в момента си запътваме към първите риболовни места, къде смятаме да джигнем. Малко по-късно ще ви кажа за примамките, за такъмите, с които ловим. Пепелник сме, да. Ето го пепелника, втори номер. Значи вече с два пепелника ловим. Единия, ако нещо се изгуби, да се ползва другия. И така, времето за сега е добре, лек ветрец има. Водата дори не е размътена. Нали не е размътена водата? Даже много чиста водата. Направо след тия дъждове, които бяха и вдигнатото ниво на язовира, си е супер водата. Това е, отиваме газ и почваме рибово. Така. Сега. Ето смятам да... Първо слагаш тая, която най-ните трябва. Да, слагам направо нова глава. Нали? Ей тук. Слагаме една глава, 20 грама тирбушон с изнесена тройка и смятам да почна с... Коя е дълбоко? Много е дълбоко. Много е дълбоко. Колко метра каза, че? 26. И смятам да почна с на Meredith яките китайци имитации на Savage Gear. Ето ги, перфектни. Смятам да почна с тях. Да видим, ловят ли тия меридите или не ловят. Теодоси вече хвърля една аварунка от един български майстор. Те и главите са на българския майстор. Но да видим. За 2 лева глава с... С кво ти удоси? С силиконче. Така, еми... Глава, силикон и кук. Време е да пробваме. Аз към брига ще смятам да... Направя. Там викаше бая дълбоко, а? И тя карита завъртя там, бе. Времето е перфектно. Шивим се. Хи-хи, колко пота? 26 метра с 20 грана гла. Мисля, че пота. Ето, първа риба от Теодоси. Да видим. Куканчето го не е. Куканчето е при обсак, че му е една отдолу. Не, да го видим. Малка бяла. Малка бяла, не. Браво. На колегата ръчните силикони, нали? Силикон за валя, кука силикон и... Ето. Значи, перфектна. От... Кука, силикон, валя. И лови. Перфектна е.
Айде, откачай се. Бачо. Що отдели, бе? Айде. Айде. Да живее. Браво. Ай, сифтето. Браво. Сифте. И тедо. Ти ги пукна, бе, баце. Че точно до лодката. Вадим. Пак малка бяла. И уби ги, бе. Уби ги те с малки бели, бе. Ще кажеш, че покалъп, бе, батко. Ай. Ще кажеш направо, че покалъп. Правеникът за тебе. Я, я знам, бе. Браво. И аз сега ще сложа тая варуна, бе. Какво си мислиш? Две на нула ма водиш вече. Две на нула. Пак аз та водя три на нула късане. Три на нула късане та воля, батко. Пак имаш. Пак викаш воля някъде, нали? Ето, и батко се отчети на графит лидерчето. Ох, как е лапна. И тя е малка, тая. Леко идва. Леко идва. Ева. Ева тук е Содор. А? Къде отиде? Малка е. Малка бяла. Ете. Ехе! На мен още по-малките. Ете. Ете. Малка бяла, аз пък съм на... И тя много гадно се ушила. Аз пък съм на... китайския мирдит. Ай, съкрушите, се опреш. Те. Две на едно. Викам аз. Ето, изнесената тройка как е. Закачаме я за гръбчето. И силикончето отдолу си живее. Много хубаво взе тая на пропадането. Направо си взе на пропадането като... Кажи на хората малко за твоя тъкъм, с който ловиш в момента. Бе. Това е много използван тъкъм, между другото, от българските риболовци. И мечта на всеки, така, който влезе в фишинга, нали, в риболова, в джига, след някакво определено време, нали, говорим като тръгне за с по-малко парички, след време тръгва да иска, ето този комплект точно съм забелязал. Кажи сега каква е върицата. Върицата, Black Shadow. Върицата е Philstar Black Shadow с каква такова? 10-40. Нещо такова. Да. Не бе. 10-35. Същата рата. Нали? 2-74. Макаричка Fuego 4. И Daiwa Fuego LT. Light and Tough. Това, което много хора искат тая макара в момента. Голям хит е. Това е 4000 размера, тежи колко грама? 200 и малко грама, с едно канапче, едно или едно и две тя канапа? Едно. Daiwa или Госен? Това е Госен. Това е Госен, Дон Пепе Госен, 8 нишко, единица, супер канап. Значи, и е този комплект е перфектен за джиг риболов, особено ако ходите с лодка, и сте на големи дълбочини, както сме в момента. Нали? Перфектен. Моят тъкъм е малко по-лек от неговия. Малко по-лайт риболов. За малко по-лайт риболов е.
Въдицата е Graphit Leader 2.40. Акцията е 4.22. На мен това ме е добре за сега. Малко по-мека и не е толкова кора, колкото това е екстра фаст. Дига. Това е екстра фаст. Доста твърдо е. А това е модерат. Moderate fast. Така нареченото. Малко по-мека е, но аз след много опити с твърди пръчки реших да мина към по-мека. А пък моята макара е Shimano Stradic 3000. Бързата макара. Общо сето и двата комплекта са супер. Няма отказ. Ловят. Покажеш от този човек, от мега маняка в Базар БГ, покажи кутията, която си купи. Дай малко. Искам да видите. Аваруни с глави. Фишови. Това нали имитации? Имитации на аваруни, различни цветове. Фишови, различни цветове. С глави. И това нещо за по 2 лева бройката с силикона и с главата и куката. Много са готини. Ловят му на човека. Той човека си казва, че му ловят. Атанас си казва. Фамилията му не я знам. Ти знаеш му фамилията? Не. Супер е. Браво. Дежив и здрав. Удари му, бе. Не, бе, не, бе. Мега як удар, бе. И това, и то, яката работа. Яката работа. Оха, бачо. О, не знам, поне изглежда яката работа. Няколко пъти я удреше, магонише. Опа! Айде! Айде! Давай! Давай! Що аз задавам, бе, Георги? Научи се да си вадиш ривите. Той вече на бачо. Е, това вече. Ето я. Много добре. Двойка. Има двойка. Има двойка на меридита. Пусни ми силикона. На какво ще я слоем, бе? Ай, вади. Моля. И там в турбата има въженце. Защото това се обождава с хладилната чанка. Ооо, бачи. Страхотна е. Супер е. Варианта е Мишили, е там вътре в силата. Вижте сега, пуснахме 4 риби. Тая вечер смятаме да се взем. Тая вечер да хапнем, нали? И през това време, докато аз навивах баткото, едно малко бебенце, което ще бъде пуснато естествено. Пак ви казвам, няма лошо, ето, да се взима риба. Въпросът е да взима това, което е удачно. Изплю малка рибка. Изплю малка рибка. Я, на Fire Tiger. Добре. Ето го. Ето го меридичето. С зеления цвят, светло-зелен цвят, аз ви казах, че е убиец. Не, на Теодоси казах, не съм го снимал, но убиец. Край на първи ден. Я завери Вайловград.
Ето, приятели, вече сме на брега. Готови да отиваме към вилата, където ни чакат нашите съпруги и децата. Нали така, отиваме да хапваме и да пиваме. Ето, подготвили сме лодчетата, мизенца, да. Подготвили сме я, така ще се принесем до вилата. И така, качвай се Тедо и аз качвам. Това е за сега първи ден. За 2 часа и половина джиг. Направихме 5 риби, от които 5 пуснахме и една взехме. Значи 6 риби сме направили, 5 пуснахме и една взехме. Все пак на язовир сме и ние да се почерпим тази вечер. Ето е, приятели, къщичката. Страхотно е. Има гледка, има въздух. Има си паркинг, има си всичко. Е, там може да си правят барбекюта. Горе си има 3 спални. Просто на супер място попаднахме и домакина е много, много културен човек. Отивам сега при моите дечица, че те сигурно ме чакат с интерес да видят хванал ли е тати нещо или не е хванал. Ето влизаме да ги видим сега моите какво правят. Оп! Гледка телевизия. Любимото. Аре, бе, тати! Аре! Искате ли да видите рибата? Я да видим рибата. Айде да видим рибата. Уа, колко е, голяма рибата, риба! Нали? Нали? Голяма ли е рибата? Оха! А как ще изедем? Айде, първото малкото рибарче да я барне. Да. Да. Теодоси. Това сега правиш тайната рецепта за хляба. Да. Ще правим хляба. Ще правим хляба. Добре. Ими, това е. Да, и то. И печицата. Нинка сега сложи едно огромно дърво вътре. И яката работа. С кем го нахака яката? С кем му го нахака? Добре. Тя какво мя тая печка, бе? Долко ми сложи тя... Right. Ден втори. Обзор за деня до тук. Часът е 11 часа почти, нали? Колко е часа? 11:30. Значи нямали сме може би едно пипане само за цяла сутрин. Обиколихме няколко места без успех. Колегите, чухме само една лодка да извади риба. Явно няма. Сега нашите догадки са, че трябва да се покаже слънцето да проби малко тая облачност. Ако пробие към обяда, ранния се добяд, ще бъде, според нас, тогава ще бъде успех за удари. Най-интересното е, че пробвахме на кльонка и Теодоси имаше калване, според нас, от сомче, защото се дигаха, реагираха на кльонка, стигаха някъде до към 14 метър, успешно се дигаха, успяхме да ги дигнем. От 20-21 метър отиваха до 14-я и даже имахме калваните, няколко. Така че това е интересното. Ще продължаваме да правим някакви експерименти и се надяваме да все пак и да хванем някаква риба. Да,
Риба. Риба. Събирам. Ай, вейца. А? Риба на тролинг. Риба на тролинг. Слави! На тролинг. Може и сумеде. Декември месец. Ето че джига не върви, обаче стане интересно, да. Аз съм готов. Слави! Кеп, кеп имаш ли, бе? Изчакай, аз те извикам, ако трябва. Че е с малкото влакно. Да, да, да. Я, ела, ела, ела. Отпускай му да не го къса. Много интересно. Това си говорихме с колегата. Какво ще стане мамичката му? Боря, айде да видим кое. Че сме с малкото. А, бяла риба. Оле! Оле! На самото дълбоко газващо сало. На дълбоко газващо сало. Ние си мислихме, че е сом. На фридайвара. На люкс по едно вино и на пет назад. Бах, мам. На морското само, а? За чернокоп. Той се работи за бяло. Много добре. На колко Влади от чантата. Не, легнала. Тази е за снимки вече. Тази е за снимки. Слагай е тук вътре да откачам. Бачо. Голямата машина е. А, тя е откачена. Откачена ли? Да, откачена. Тя се откачи в кепчето. Бачо. Едно. Единичка. 12. Еми, поне 11 метра е слязал. А, нагоре, нагоре. Ами не, защото и карах с 4,2. Чай да им върнем кепа. С... Не бе, през цялото време е гледаме 12... Майка ти да има. Рибка изплю. През цялото време е гледаме 12-15 метра риба. Не си изплю, ми хора. И ми хура си сплю, да. Фана ли е хубаво? Ами... А, държиш тук? Да. Сега в чантата и да запутваме, защото...
голяма риба. Абе, аз мисля, че е сом, защото натискаше... За сом го взехме, защото много хубаво се натиснаме. С тропане... Ало. С тропане натискаше. Здрасти. А, дето в неделя... Много благодарим. Браво е. А? На вас май повече. Виж колко, тия ми си в тия друго е. Да. О, батю. Еми, това е. Сега ще снимем рибата. Но е много голяма. И да видим сега колко килограма е рибата, уловена от Теодоси на тролинг. Слагаме кантара. Пет. 200. Чакай. Айде. Слагай. На Savage Gear, на това, и аз сме глупости. На Black Shadow. Той го ползва за тролинг Black Shadow, също с единичка канап Дон Пипе. Макарата Fuego 4000 дайва. И воблера е само фридайвер. Само фридайвер. Само фридайвер най-големе. Ого. Риба е. Риба е. Риба е. Риба. Завъртя съм много гадно. Риба. Уу! Да видим, ще измъкнем ли, нямаме кеп. Много хубаво и направо почна се усеща. Вътре в синята е. Бяла риба е 100%, идва като парца. Ще я докарам, ще опитам от тази страна. Тук е горе. О, долу. Не е голяма, бе. Не е много голяма. Затова е. Ах, мамай. Еми, 2 кила. Няма 2 кила, кило и половина. За коремчето. И това е декември месец, края зимен тролинг. Ето, отново на тролинг. Малко камерата я бях забравил, не на главата ми, но теодоската вади. Ударихме. Да видим какво ще излезе. Как идва теодоса? Тежко или лекичко? Не е много голяма. Е да видим. Не е много голяма.
Е, двойка е. Двойка, идеално. И отново на салмото. Браво. Е, има си тролинг, е. Декември месец, 20-21, има си тролинг, това е. Надълбоко са обаче. Еми, това е фишинг манец. Идва края на нашия риболов. Нашия риболовен уикенд. Направихме от петък до неделя. Като днеска по-малко време, след като трябва да напускаме хижичката, къщата. И свърши батерията на сонара. В момента караме с поне скоростта да гледаме, горе-долу ги знаем дълбочините, но поне скоростта гледаме на GPS-а. Тъй като явно студа си изигра роля и свърши се батерийката на сонара, акумулаторчето. Това е, какво може да кажем. Първият ден имаше голяма активност на рибите, за джиг говоря. Отидахме по обяд, имаше слънце, хубаво време. Направихме 7 риби. Втори ден няма активност. Направихме, решихме да видяхме къде са рибите, че са на средна дистанция, дълбочина. И решихме да пробваме тролинга все пак, да ги търсим там, видяхме, че са подвижни. И успяхме. Теодоси на неговата върица 5200. За сега това му е рекорда. Предната му беше 5, тази 5200, нов рекорд. Хубава риба, голяма риба. И днеска сутринта влезахме, пробвахме пак джик, но активността отново слаба и решихме да заложим, така и така сме малко време, да заложим на троленето. Две риби направени над ограниченията от закона, около 2 кг са и двете. Така че това е, пишем го успешен риболов. Троленето, както казах по-рано, тънки канапи, дълбокогазещи воблери, да мога ги свалим максимално много, тъй като нямаме даунрингер. Ако имахме, ще даваме по-голям избор от воблери, обаче нямаме даунрингер, по този начин ги сваляме. Пускаме назад 70 метра, 80, дълбокогазещи, те падат на не знам на колко, но под 13 метра, 13, 14, 15. Тъй като вчера имаме единия воблер с отряза, днеска и другия с къса, но имаме така опасенията, че едно дърво, което стигаше до 15 метър, т.е. там газят воблерите. Може и удар да е било, сом, не знаем, обаче може и дърво да е било. Та така, не забравяйте да се абонирате за канала, да следите нашите риболовни приключения, така да си каже, ако ви е интересно, естествено. И това е, до нови срещи. Язовир Ивайловград, декември месец 2020 година.